Много скоро, след като започнах да се занимавам с тайцзи-цюан, усетих, че тренировките ми дават едно чувство за вътрешен баланс и вътрешна уравновесеност, което е физическа и психическа, което от една страна ми помага да се боря по-лесно с напрежението, по-лесно да контролирам емоциите си, по-лесно да се концентрирам и да планирам действията си. От друга страна, това е едно такова съвсем физическо чувство за вътрешна сила и даже може да се каже, за мощ, която подсказва, че може в екстремни ситуации човек може да се справи с много неща, дори в смисъл наистина сериозни. Когато изпаднах в малко по-екстремна ситуация, аз усещам разликата сега, когато се занимавам с тайцзи-цюан и преди, когато не съм се занимавал, имам чувство, че това е нещо, което човек това е някакво чувство вътрешно, което може би в ежедневието си ние сме притежавали, но като че ли сме забравили и тайцзи-цюан ни връща това чувство за вътрешно равновесие. Отначало първите тренировки ми бяха много тежки, не толкова физически, въпреки че това си е едно физическо предизвикателство, колкото нуждата да се концентрирам. Тренировките с тайчи усетих, че ме раздвижват много добре, раздвижват стави, раздвижват мускули, някакси започва една малко по-различна сила, човек започва да развива в себе си, която различна от силата, която се получава от обикновените физически упражнения. Психически действат може би още по-добре. Има една концепция, която аз убедих, че за мен работи, а именно, че контрола над тялото води до контрол над психиката. Усетих, че с течение на времето стана по-равновесен, по-адаптивен към факторите на и физическите, и психически такива неприятни ситуации, по-лесно контролирам емоциите, по-лесно контролирам стреса, може би благодарение на медитативните практики. За мен беше много важно и това, че може да се практикува пълноценно и така с пълна сила. При всеки удобен случай човек може да се и в къщи, и на работа, през зимната почивка може да тренираш и получаваш тези и други положителни ефекти, без да имаш нужда нито от някакви специални условия, нито от кой знае колко много време, въпреки че колкото повече време усетих, че отделям, толкова по-силни са положителните ефекти. Тайцзи-цюан те предизвиква да излезеш от зоната си на комфорт, която общо взето ние сме отвикнали да излизаме, и някакси при това дава едно такова чувство за вътрешна мощ, която е психическа и физическа. Колкото повече човек навлиза в тайцзи-цюан, толкова повече нараства уважението към майстор, основно заради неговите умения и съответно заради качествата, които изискват развиването на тези умения. Освен това, той е много земен и много естествен човек. С него се общува много лесно и заслужават големи адмирации усилията му да организира заниманията, за което съм му много благодарен.